какво се случва? Къде са момчетата, които пострадахте в събота вечерта? Ами, те вече се страхуват за живота си. Защо? Поради проста причина, че са получили заплахи вчера по време на протеста. Представители на точно тази махала и на ромски етнос, че ако продължат с интервютата, просто един от тях ще изчезне. Каквото и да означава това, аз лично не приемам думите на сериозно, малко или много се заплаха за живота и здравето. Момчетата се притесняват наистина и не желаят повече нито да участват в протестни действия, нито в интервюта. Аз съм тук поради проста причина, че честно казвам, нито се притеснявам, нито се страхувам. И според мен трябва да е ясно и да се каже на хората, които ще бъдат вечер тук, най-вече жителите на квартала и хората, които, как да кажа, възнамеряват отново да направят някакви провокации. Обръща се към всички живущи в квартал Орландовци. Хора, които имате някакъв разум, елате, бъдете тук, но тук на площада. Нека да не превръщаме поредния протест в провокации. Ние продължаваме да искаме справедливост, продължаваме да искаме институция да свърши работата. Ще съдиме хората, които ни нападнаха. Има извадени медицински, има задържани хора, тръгва до съдебно производство. От тук нататък всичко е в ръцете на правораздавателните органи, на правосъдните органи. Проблема е чисто частноправен характер, от частноправен характер, от тук нататък съда трябва да се разпореди. Няма нужда този проблем да бъде превръщан в етнически. Няма нужда два или три месеца преди изборите някои хора, политически сили, да използват този проблем с корисни цели. Аз също съм представител на една политическа сила, но не го. Аз бях тук вчера с хората, призовава ги да проявят благоразумие, да спрат, да не допускат провокации и че насилието поражда насилие. Ако ще прилагаме законите на джунглата, да закриваме държавата и всички млади хора да се махнем от тук, защото очевидно това, което се случва, някой има интерес да става. Всяко едно нещо, всяко едно действие е провокирано от някой или от нещо. Кой провокира снощи това, което се случи, особено в късните? Ами сами видяхте, тук бяха някакви политически лица, които малко или много участват във всеки един такъв етнически проблем. Имаше хора, които дойдоха готови въоръжени с палки, с дървета, говоря за българи, които бяха тук вчера. Които не са от квартала? Ми според мен не са. В смисъл от тия момчета, които бяха с пръчките и палките, бяха от други съседни квартали според мен. Не мога да твърдя, но според мен е така. Наистина има голяма агресия, ефектът е голям и малко трябва на хората, дори и мирно протестиращи, да тръгнат. Защото вчера мина една каруца от тук. Точно докато хората се бяха събрали, имаше кордон с полиция и циганина показа среден пръст. Някой каза, хайде към махлата, оттам стана въргал. Същата работа е горе с цигана, който всички медии излъчате, че е бил пребит. Лично аз му изварих езика и му казах спешна помощ на момчето, защото час и половина линейка не дойде. Бяха набити и децата, някой беше минал с мотор през него. Това не е шега работа. Ако някой си мисли, че етническия конфликт е нещо много нормално и по този начин може да се правят предизборна кампания, нека прокуратурата свърши работа. Наистина аз съм готов да съдействам за хората, които провокираха с нощните действия, да си получат заслуженото. Пак казвам, ние сме тук, за да потърсим справедливост. Не търсиме насилие и не искаме насилие. Който го желая, просто ние се разграничаваме от тези хора. Нека да е ясно. И нека всички млади хора от квартал Орландовци да проявят разум. Защото следва или 24 часа в ареста, или някой пострадал по-сериозно. Мисля, че никой няма нужда от това нещо. Нека институция свърши работа, една накрая държавата да предприеме някакви действия. Да седнат на една маса всички политици, да забравят политическите си взаимоотношения за парите и за властта и да седнат да помислят за гражданите, за истинските избиратели, не за цигани, защото това е постоянният електорат. А ние, младите хора, нашия глас не е важен.